Здравейте! Вие сте с BG Psychology и тук е мястото, където ще си говорим за всичко от света на психологията и психотерапията. Днешната тема е отношения и граници. Какво е граница? Какво са граници на личността? Какво са граници в отношенията? Какво са граници на ролите? Какво е граница? Границата в случая, когато говорим за човека и за човешката психика, това е мислена линия. За нас това означава нещо, което отделя едно нещо от друго нещо. Тоест продължението на едно нещо свършва там и това място, където свършва един обект, можем да кажем, там е мястото на границата и там вече започва нещо друго. Първата граница е вътре-вън. Тогава започва да се появява разграничението между аз и другия. Аз и ти. Как можем да си представим това? Нека да вземем за пример малкото дете. То си дава сметка, че светът е отделен от него, че другия е отделен от него през неприятните преживявания. Тези неприятни преживявания ние наричаме фрустрация. Детето иска нещо, но не го получава веднага или въобще не го получава. Дава си сметка, че не може да влияе на света пряко, само защото иска нещо. Не може да поиска нещо и то да се появи. Можем да кажем, че първата граница се появява тогава, когато светът ни казва не на нещо, което ние искаме. Тоест на една липса. Така разбираме, че света е отделен от нас и че има вън и вътре. Този свят, който е извън нас, си има собствено мнение за нещата. Представете си обаче, че света извън нас ни предоставя всичко, което си пожелаем. Тоест няма липси, всяко едно наше желание е задоволено, всяка една наша фантазия е изпълнена. Тогава всичко би се случвало като в една магия. Един магически свят. Но този свят, той би останал част от нас. Ние ще сме в този случай едно с света. Не е ясно докъде сме ние и къде започва този външен свят. Няма вътре и вън. Ние го командваме с мисълта си, както можем да командваме собствената си ръка. Тази теория ни отвежда отново до отношенията на обект и субект. Обектите нямат личност, нямат собствено мнение. Те са част от някакво цяло, което сякаш разполага с тях по какъвто начин реши. Субектът от друга страна, той е самостоятелна единица. Той има собствено мнение. Ако използваме услугите на един коучър, отиваме при него с някакъв проблем. И той ни казва: направи това и то ще е добре за теб.
то ще оправи живота ти. Такова едно изказване обаче показва, че този човек сякаш знае вместо нас. Той знае по-добре от нас за нашият собствен живот. Как е възможно това? Не е възможно. Такова едно изказване просто не зачита границите на нашата собствена личност. Ние сякаш не сме отделни от него. И затова той е способен да знае всичко за нас и затова той е способен да знае кое е най-доброто за нас и което ще ни помогне. В този случай обаче ние сме поставили себе си като обекти на разположението на този специалист. Коучърът ще има една или няколко идеи за това как да се справи с даден проблем. Тоест нещо, което казва на хората и те използват и това все едно трябва да върши работа за всички хора във всички случаи. В този съвет, в този начин на мислене, ние не сме включени по никакъв начин като индивиди и като личности. Ако сме, то решенията трябва да идват от нас самите, тъй като това е нашия живот, който е отделен от този живот на другите и ние би трябвало най-добре да знаем кое ще ни свърши работа. Каква е ролята на границите в семейството? Нека да вземем един пример. Ако в едно семейство основният семейен концепт е ние, то това има своите последствия. Границите на това семейство са вътре от семейството. Тоест има концепта ние и концепта те. В този случай обаче по-слабо или никак присъства вътре в семейството аз и ти. Ако говорим за колония от мравки, то това е окей. Може да има мравки в колонията и всички останали мравки, които са извън колонията. Тоест, ние мравките и те мравките. Тогава вътре в самия мравуняк няма аз и ти. Има само ние и те. И това, ако говорим за мравуняк, е напълно достатъчно. Всяка мравка е като всяка друга мравка. Мравките са взаимно заменяеми. Те се занимават с едно и също нещо. Те нямат собствена личност и всяка мравка няма различно място в този мравуняк. Какво обаче означава това в отношенията на семейството? При човешкото същество нещата стоят по малко по-различен начин. Ние сме говорещи същества. Ние използваме език. Ние имаме представи за нещата. Не е необходимо едно нещо да е пред нас, за да го видим. Достатъчно е да си го представим. Освен тези представи, ние използваме символи, но това е тема за едно друго видео. Това, че използваме езика, представите и символите, ни позволява да имаме една собствена, отделна от външната реалност, вътре в нас. Наричаме тази реалност психична реалност, вътрешна реалност, човешка психика.
Знаете ли коя е първата основополагаща граница при човека? Това е границата вън и вътре. Тази граница се появява между вътрешната и външната реалност. Човешкото същество е единственото същество, което може да плодее. Защо е възможно това при нас? Отговорът е много простичък. Защото ние разполагаме с психика. С една вътрешна реалност, която съдържа не нещата, а техните представи. Това прави така, че този наш вътрешен свят понякога да е по-богат дори от външния и по-привлекателен. Има една граница, която отделя вън и вътре на света. Една от теориите за обяснението на това защо човек може да плодява е свързана именно с тази граница навън и вътре за човешката психика. Това, което е вътре в нас, сякаш оживява навън. Призракът, който си представям, той става реален. Той става част от реалността, от външната реалност. Тази представа става действителност за нас. Аз не си представям, че съм най-великият човек на света. Аз съм най-великият човек на света. Целият свят знае това. Остава въпросът дали нещо се случва с тази граница вън и вътре, така че тя се размива и разпада. Дали тя е поначало недобре изградена, дали има генетични някакви наследствени биологични причини за това нещо. Това, за което ние с вас можем да си дадем сметка, е, че става въпрос за вътрешната ни психична реалност и за нашите представи и концепти за какво е граница и кое сме ние и кое са другите. Колко объркващо би било да се чува реч и да не знаем ние ли я говорим или някой друг я говори. Колко объркващо би било ние да нямаме имена и когато викат някой да е общо се тая кой викат. Се тая кой ще се отзове и кой ще дойде. Колко объркващо би било да не знаем кои сме, да не знаем на колко години сме, да не знаем откъде сме. Тоест да ни липсва нашата собствена история. След тежка катастрофа, човек идва в съзнание. Първото нещо, което го питат парамедиците е как се казваш? Знаеш ли къде се намираш? Знаеш ли кой ден сме днес? Очакването ни е, че този човек трябва да ориентира за себе си, за собствената си личност, за времето и за мястото, където се намира, както и за датата и часа. Тези въпроси са същите въпроси, които се задават и при много тежките психични заболявания. Тоест, ако имаме съмнение, че някой има много тежко психично заболяване. Изглежда изключително важно тази наша способност да можем да си дадем сметка кое сме ние, кои сме ние. Че ние сме отделни индивиди от другите. Ние притежаваме личност, различна и уникална.
Това също означава, че имаме собствено мнение по различните въпроси. Това значи, че мога да кажа аз. Това, че ние имаме вътрешен свят, още една вселена вътре в нас, си има своите последствия. Нашето развитие е много по-бавно и по-продължително, отколкото развитието на останалите същества на нашата планета. Това нещо дава възможност човешкото същество да плодява. От друга страна, това, че ние се развиваме по-бавно, има и своите позитиви. Това, че имаме повече време за развитие, ни позволява ние да се развиваме в по-голяма степен и да сме най-еволюиралите същества на тази планета. Ние, за разлика от останалите същества, нямаме инстинкти. Това е една огромна разлика, за която може би ще стане дума в някои от следващите видеа. Това дава една възможност ние да имаме личен избор. Ние можем да кажем да или не на нещо. Ние можем да създаваме и да развиваме неща вътре в нас, в нашия собствен, отделен вътрешен свят. Преди да създадем нещо с собствените си ръце, ние създаваме това нещо вътре в нас, в нашата собствена психика. От емоциите и чувствата към символите, езика и мисълта. Там е мястото, където създаваме. Защо? При човешкото поведение говорим за роли и какво общо имат границите. В този случай границата позволява да кажем, това е една роля. Това не съм аз. Има граница между отделните роли. С моите приятели аз съм приятел. В училище аз съм преподавател. В университета аз съм студент. Ако моята идентификация е само една, и аз мога да кажа аз съм преподавател, т.е. това е всичко, което аз съм, то аз в различните ситуации с различните хора ще се държа все едно те са моите ученици. Няма да има за мен разлика кой седи срещу мен и къде се намирам. Ако това тяло е наше, ние можем да го назовем като такова и можем да приемем, че тялото е отделно от тялото на другите хора. Имаме тази граница в нашите представи за себе си и за тялото ни. Следователно, грижата за това тяло се полага на нас самите. Това, разбира се, не винаги е било така, но когато сме възрастни, това си е една необходимост. Ако сме бебета или малки деца, грижата за нашето тяло е ангажимент предимно на нашите родители. Постепенно с израстването ние приемаме все повече и повече отговорност за себе си и собственото си тяло. Един от индикаторите, че дете има проблеми с границите на собственото си тяло и с отделянето, това в неговите представи, неговото собствено тяло да се отдели от това на другите хора, е когато детето постоянно поставя тялото си в опасност.
Имам предвид неумишлено, а сякаш без да иска, но много често се случва това нещо. От това ние, наблюдавайки, можем да кажем, че поведението на това дете е така, сякаш това тяло не му принадлежи. Това тяло не е неговото тяло. Това тяло сякаш принадлежи на някой друг, който има тази отговорност да се погрижи за него. Когато ние отделим в представите си себе си от другите, вече можем да кажем и кое е окей и кое не е окей за нас. Възможно става да кажеш едно не на желанието на другите. Нето също така играе много важна роля за тази граница, кое съм аз и кое е другия. То показва, че макар другия човек да иска някакви неща от нас, ние сме въпреки всичко субекти, т.е. имаме собствено мнение. Ние не сме му подчинени, не сме в позицията на обект и казвайки не, ние заявяваме това. Ние сме личности с собствено мнение. Това беше всичко от мен за днешното видео, но не и по тази тема. Психичните граници на личността вземат важно място в теориите на психологията и психотерапията и за това ние вероятно често ще се връщаме към нея. Ако ви е било интересно днешното видео, можете да се абонирате, така че да получавате известия и за последващи видеа. Благодаря за вниманието.